Преслава и Теди Александрова. Двете певици от години носят едно клеймо – кошмарът на семейство Стораро. Според медии, Фики и Преслава имаха близка връзка. Но семейството било категорично против. Това охлади отношенията и остави напрежение, което и до днес не е забравено. Историята се повторила с Семрах и Теди Александрова. Любов, скандали и болезнена раздяла. Певицата неведнъж е показвала, че още пази чувства. Според публикации, напрежението стигнало толкова далеч, че Тони Стораро прибегнал до крайни жестове, за да прогони тази енергия от живота на сина си. Макар връзките да са приключили, за семейството Стораро имената Преслава и Теди Александрова остават символ на нежелани снахи. А вие как мислите? Дали някога ще настъпи примирие? Последвайте страницата и споделете мнението си в коментарите.